това е уникално място. Не само заради причината, че помага на над 400 нуждаещи се отвън. Това има двояка функция. Значи, освен хората отвън, мястото помага също толкова и на хората вътре. Казвам се Мони Маринов. От 25 години се занимавам паралелно с нормалния си обикновен живот и с кухнята за бедни в Дружба, която всъщност е най-голямата такава в България. Тук храним страшно много хора. До сега не се е случило да връщаме хора без храна. Надявам се да не се случи. Когато храниш едни хора редовно, голямата опасност е нещо да се случи и ти да спреш да го правиш. Ти ще си отидеш вкъщи, а те къде ще отидат? Те нямат къде да отидат. Аз положих началото, но се събрахме страшно много хора. Дежурните, така наречени, това са едни доброволци, които са поели повече ангажименти. Стават главни дежурни и поемат доброволците за деня. Станислав се казвам. Идвам в кухнята от горе-долу 3 години. Това до мен е Дани, който идва от лятото от няколко месеца. Дойдохме с Какамо на живо на място, около 10 и нещо. Те хората вече раздаваха, както виждате при нас вече кипи хаос, труд, всичко всеки е на някъде. И само ми казаха, че имат страница. Вече знаех да записвам всеки четвъртък. И на следващата седмица се записах и от тогава, ако пропусна една седмица, все едно, че не съм идвал 6 месеца. Така се чувствам. Усещам го, че нямам време за губене. Нямам за кога да пропускам съботи. Всяка година през кухнята като доброволци минават над 1500-2000 човека. Така че ние тук имаме и друга функция. Функцията не е само да нахраниш хората. Функцията е да възпитаваш това население на големия град в доброволчество. И трябва да ви кажа, че тази функция е почти толкова важна за нас, колкото и това да нахраним хората. Това, което е много хубаво, че все повече млади хора се заразяват, как се казва, с добро. Просто искам да помагам на тати, да готвя и да, защото нямам вкъщи много голяма възможност. Не, е по-добре тук. Да не му мръзне вкъщи и тук да спре да идва. Дори не съм ги карал на сила. Той знае от 2 години, че идва Какамо и сами иска да дойдат. Това, което съм казвал винаги вътре в кухнята е, че тая преграда между хората, които са вътре в кухнята и хората, които отвънка чакат за храна, е в живота силно пропусклива и в двете посоки. И при нас се е случвало много често хора отвътре, които работят, да излязат отвънка и да застанат на опашка. Случвало се и обратното. Това беше прашинката, една малка частичка, много мъничка, но която има огромна стойност да се чувствам напълно щастлив и запълно завършен човек вече. Може да е бил 1%, но без този 1% усещаш, че нещо, едно, че имаш камъче в обувката или някъде етикетчете боцка и нещо не ти е наред. Всичко друго може да е наред прекрасно, но вече чувствам като напълно щастлив човек. Нищо не ми липсва.